Днеска трябва да се събуждам. И трябва да отивам до магазина, само че не до бай Кефчо. Бай Кефчо ли? Стигайте, сега няма да отиваш до магазина. Айде. Здрасти, здрасти, здрасти. О, здрасти. Айде отидем на магазина. Да, айде до Lidl. Добре. Ще купим голяма храна. Само ягода ли има? Айде вземем. Колко пари струва? Струва 200 лева. Ние имаме. Айде я вземем. Айде отивам към продавача. Кой е тук? Вече аз съм продавач. Нали? Откъде взехте тая ягода? Намерихме я, само една е. Ако искате я купите, ама само че струва много пари, 200 лева. Но ние имаме. Добре, да я платя. Готови сте. Айде, и вече имаме ягода. Вижте, имаме голяма ягода. Да, купихме я. Добре, трябва да тръгвам. Кой се е звъни? Трябва да тръгвам, защото имам питник. Чао! Откъде взехте тая ягода, бе? От Lidl ли? Колко струва? 200 лева. Ти какво мислиш? Трябва да излитам. Кирочко, какво си мислиш, че? Аз излитам. Студено ми е. Откъде ще се стопля? Това е студенен зимен ден. Какво да правя? Айде, топли са. Айде, лека нощ. До днеска продавам пасти за зъбките, са полези и има вкус на портокал. Вижте ме колко съм силна. Наистина ли? Да бе, тихо брат. Ела, Зи, хайде да пътуваме до Бургас. Ние не пристигнахме Бургас, а пустинята. Какво ще правим тази пустиня? Здравейте, здравейте. Аз съм госпожа Патка. Искаш ли да ви покажа нещо? Айде, мама. Каква Патка? Так гони, айде бегай от тук. Няма проблем. Няма проблем. Почти. Значи трябва да летя към юг. Какъв е той голям смарт? И що имам огромен корем?